Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате новините на Римекс ТВ. Днес водещи ще бъдем аз, Борис Георгиев и Валя Антова. 1 април е ден на шегата, а ние децата обичаме смеха и закачките. Затова днес ще ви представим новините през нашият поглед. Логично е да започнем от най-важното. А то е предстоящата ваканция. Репортерът Марина Николова е в коридора на училище СО Христо Ботев, за да провери какво се случва в последния учебен ден преди ваканцията. Колега. Здравейте, колеги! В СО Христо Ботев цари обичайно оживление, но само след ден обаче коридорите и класните стаи ще останат празни за повече от седмица. Решихме да проверим с какво настроение учениците очакват ваканцията. С търпение ли очаквате ваканцията? Не много, защото ще ми липсва учението, както и учителката и моите приятели. Ти с търпение ли очакваш ваканцията? И аз имам същото мнение като приятелката ми, защото тогава няма да мога да науча много неща и ще ми бъде скучно, когато не мога да бъда с приятелите си. А и учебните часове беше едно от любимите ми занимания. Какво ще правите през почивните дни? Аз ще излизам с мама и сестричката ми, малката ми сестричка Вики. Тя е на 1 година и половина и ще си играя. Ти какво ще правиш през почивните? Аз през почивните дни ще отида на басейн с баба ми Соня и сестричката ми Божана. Тя е на 3 години и половина. Тя също така учи в детска градина Мики Маус. И тя така много обича така да разглежда книги и да се прави, че чете. Това е едно от любимите й занимания, което мен много ме възхищава на нейното въображение. Колеги, както виждате, всички с приповдигнато настроение, а сега отново към вас в студиото. Това беше Марина Николова с пряко включване от СО Христо Ботев. Нашият репортер провери какво се случва и на детските площадки в града. Поли, ти си! Здравейте и от мен! Ситуацията в детските площадки, както виждате, е една и съща, а именно няма деца. Всички са погълнати от уроци и задължения и нямат много време за игра. Всичко това коренно ще се промени още от утре с началото на ваканцията. Това е от мен, за новините на Римекс ТВ, Полина Игнатова. Големите много обичат да говорят за политика. Ние не разбираме много от това, но бихме искали да знаем каква е тяхната политика относно осигуряване на забавленията за децата. Здравейте, намираме се пред община Враца. Тук до мен е кметът на община Враца Калин Каменов. Здравейте, господин кмете. Здравей, Поли. Като малък обичахте ли ваканциите? Като всяко дете обожавах ваканциите и нямах търпение да дойде време, в което да има повече време за футбол, за разходки в планината, за преходи до скакля. Обожавах ваканцията и чаках с нетърпение да дойде време. Коя е най-голямата глупост, която сте правили като малък? Толкова са много, че не знам дали ще ви стигне ефирно време да ви разкажа всичките глупости, но едни от детските щуроти, които обичахме да направим като деца, е по време на ваканцията, особено на лятната ваканция, да се събираме приятели, събирахме големи камъни от реката и правихме бентове, така че да може лятото да се събира по-голямо количество вода на реката, да се образуват големи вирове и като хлапета скачахме в реката от високо, с рез дори да се наредим. Често пъти го и правехме, без да мислим за последствията, но това беше голямо удоволствие и страхотно развлечение за нас. Така че това беше една от редовните глупости и щуроти, които правихме като деца. Какво най-обичахте да правите през ваканциите? Да играем в футбол с приятели, да си правим състезания по различни спортове, разбира се, да си поспиваме до късно и да се прибираме най-вече късно. Понеже големите обичат да говорят за политика, каква е политиката на община Враца за осигуряване на забавление на децата? Иска ми се да имаме повече възможности, така че да ви осигуряваме и повече опции да спортувате, да се забавлявате, да направим така, че да има повече места за спортуване, за отдих и за излет. Аз смятам, че мандата е достатъчно голямо пространство и време, в което да може да ви помогнем да ремонтираме повече зали, повече салони,
училищата да изглеждат по-приветливи, по-добре, така че да имате възможност и след учебно време да се забавлявате, да спортувате. А защо не и да има повече опции като това да се разхождате в планината, местата за отдих в планината да бъдат по-добре обезопасени. Само наскоро преди няколко седмици успяхме да почистим района около Вестителя, така че да е по-приветливо, по-достъпно и повече хора да могат да стигат от там и да се наслаждават на прекрасната ни природа. Много ви благодаря. Благодаря и на колегите. А сега следват спортните новини. Включваме на живо от стадиона Христо Ботев нашият репортер Борис Георгиев. Здравей, Боби! Здравейте, уважаеми зрители! Новината, която научихме преди минути е, че Ботев Враца ще играят с Барселона. Това стана след добрите изяви на врачани в първенството на В група. Тимът е с най-добрите показатели от всички световни футболни отбори. Двубоят между Ботев Враца и Барселона ще се играе в неделя от 17 часа на стадион Христо Ботев. Приканваме любителите на футбола да подкрепят врачанските футболисти. Представи си. Здрасти, казвам се Дилян Димитров, на 28 години съм от град Червен бряг. Представи си. Аз съм Георги Иванов, родом съм от Пловдив, занимавам се от повече от 20 години с футбол и в момента играя за Ботев Враца. Трудно ли е да играете футбол? Не е лесно. Контузиите могат тежат някой път. Не е чак толкова трудно, когато имаш желание и го правиш, идва отвътре. Ще играете с Барселона. Какви са твоите очаквания? Очакваните са ни за победа. Ботев Враца винаги излиза за победа и само победа. Барселона е силен отбор. Ще видим какво ще се получи. Надявам се да се получи добър матч. Какво е мнението ти за Меси? Най-добрият футболист за всички времена. Сигурно е един от най-добрите футболисти за времето си. Преди срещата, звездата на Барса Лионел Меси ще зарадва автографи пред стадиона. Това е от тук, колеги. Ще можем ли да играем през ваканцията навън? Ще разберем от Марина Николова. Здравейте от мен, Марина! Времето през следващата седмица ще бъде усмихнато. Ще духа ураганен вятър от приподигнато настроение, а на места са възможни превалявания от леки щуротии. Атмосферното налягане ще се задържи достатъчно високо за предстоящите ваканционни дни, а температурите ще разберем, когато излезем навън. Такива бяха новините на 1 април през нашият поглед. А сега останете със сериозните новини на Римекс ТВ.